Затрудни ли те произведението Гераците? Произведението Гераците аз да ви кажа честно, много не съм писал за него. Не си писал? Не писах, защото не се бях подготвил за него. Не си се подготвил? За нещо друго, като подигото. Подиго. Да, други твои съученици как реагираха на Елин Пелин? Щастливи бяха, радваха се. Щастливи са? Чуха Гераците и супер Гераците. Така ли, зарадваха се, а ти не си се подготвил? Аз не бях подготвен за Гераците и не съм много щастлив. И затова си излезе. А на теста справи ли се? Теста се справих горе-долу по-добре, на затворените въпроси бяха по-трудни, като че ли. Да. Отворените въпроси бяха много добре. Лесна работа. Да ми кажеш как се казваш? Милен Симов. Милен Симов, и какво искаш да учиш от тук нататък? Смятам да занимавам или с икономика, нещо на чуждите страни, обаче не на нашите, защото тук няма проспериране. Или готвач, ако не успея да се... Да. До каква ти е втората матура? Втората матура ми е по английски език. По английски. Добре, благодаря.